Туртия, да, чак сега тръгна всъщност. Така. Това е въпросната наблюдателна площадка на сграда Б. В момента телескопа е закачен на екватора. Това е едно устройство, което го върти с, за да компенсира денонощното въртене на видимия небосклон. Това е една система за астрофотография всъщност. Това е една наша наблюдателна експедиция, как изглежда. Това е част от хората само всъщност. Експедицията е в Турция, доста близо до България и се състои от два рейса хора. Единият рейс е от нашия кръжок, а другия рейс е от Старозагорската астрономическа обсерватория. И това е наблюдателна експедиция за наблюдение на едно слънчево затъмнение. Както виждате, тук има едно огромно количество телескопи и по-малки наблюдателни инструменти и едно още по-огромно количество хора. Това е една от снимките, направени по време на това затъмнение. Снимката изглежда голямо мазло, макар че с някои обработки от нея излизат съвсем неподозирани неща. По време на пълно слънчево затъмнение, като погледнете нагоре, всичко изглежда като нож. Всъщност няма да го видите този син свят по никакъв начин, с просто око. Просто самото време на затъмнението не е достатъчно да се адаптира окото. Небето изглежда абсолютно черно. Това е една снимка с дълга експозиция. Това е обработка на същата снимка с RGB фотометрия, за която говорих миналия път. Това всъщност е снимка от, само от червената емулсия на филма. Тук се виждат някакви структури на слънчевата корона на огромни разстояния всъщност. Това е цветният вариант на същата снимка. Това е сума от обработките по трите емулсии. И тук вече много ясно се виждат едни огромни стримери, които минават през целия кадър и излизат извън него. Как се вързва това нещо с наблюденията от космоса по същото време? Значи това, което виждате, снимката вдясно, всъщност е снимана от широкоъгълния коронограф LASCO C3, който снима короната на разстояние до 30 слънчеви радиуса. Това е диска на Слънцето, всъщност, тук, което се вижда. Това е, което отвънка е диска на коронографа, който закрива цялата тази вътрешна част на слънчевата корона. Реално той закрива тук цялата корона, която се вижда от Земята с просто око. Сега малко история за тази снимка. Значи, това затъмнение беше точно два дена преди крайния срок за подаване на резюметата за Международния конгрес по астрономия. Това е едно, всъщност, най-реномираната астрономическа конференция в света, прави се от Международния астрономически съюз. Например, това е съюза, който реши, че има само 8 планети и дисквалифицира няколко от планетите. Те имат само единствено право, абсолютно професионална организация, между другото, астрономическа, и човека, ако изпусне срока за резюметата, духа супата. Така че по тази причина затъмнението беше по обед. След затъмнението веднага скатахме всичките тези апаратури, набутахме ги в рейсовете и тичахме към България да се обработваме материалите, за да сколасаме за резюметата. Това всъщност тези две снимки са илюстрациите към въпросното резюме, което всъщност тук за първ път по снимка, направена от повърхността на Земята, по време на слънчевото затъмнение, се вижда короната на такива огромни разстояния, както от космоса. Това беше интересното всъщност. След като, значи, цялата история така, ние веднага се метнахме на рейса, стигнахме в България. Тази първата снимка, която гледахме, е правена върху филм. Ето тази.
Между другото, фотографа на тази снимка е доцент Катерина Стучкова, която ще води практикум по механика. И тази трябваше филма да бъде даден на фото, да се обработи, да се сканира, да се направи изчисленията и това нещо, всичкото да се изпрати за резюме. След което тая снимка я пратих до всички членове на международната работна група по наблюдение на слънчевите затъмнения и в отговор получих ето тази снимка. Тя е правена от най-големия авторитет в областта на слънчевите затъмнения, професор Джей Пасаков от Уилямс Коледж в Штатите. И неговата идея е друга. Значи това е снимка правена от космоса, това червеното отвънка, както и в центъра. Това са наблюдения, които са правени от спътника Сокол. Външната е с коронографа C2, Ласко C2, който хваща короната на доста по-малки разстояния, на 12 радиуса, мисля, че беше, или на 10. За разлика от C3, а това нещо по средата е наблюдение в вакуумния ултравиолет. Тази светлина просто не стига до повърхността на Земята, така че може да се наблюдава само от космоса. Всъщност неговата снимка е само това беличкото в центъра, което показва короната в съвместим вид с наблюденията от космоса. Значи неговият експеримент е, той взема същия телескоп като този, който е качен на Ласко, и с него заснема вътрешната корона, която не се вижда просто от тези инструменти от космоса. Здрасти, заповядайте. Това е специално дизайнът на експеримент, и това нещо ни го изпрати от летището в Кайро всъщност. То още не се беше прибрало в наблюдения. Неговата така идея е да показва, че той също е направил нещо много интересно. Всъщност, горе в ляво се вижда същото нещо, което е обработка от една от нашите снимки, където се вижда и вътрешната корона и тези стримери. Сега в интерес на истината, тук качеството на изображението около самия слънчев диск е по-кофти. Причината е, това се нарича соларизация, този ефект. Това е прегаряне на изображението от прекалено ярката светлина, която е била тук от вътрешната корона. Тук са сравнени оригиналната снимка на Катерина Стоичкова и една от тези обработки с RGB фотометрия. Тук се вижда на много по-голямо разстояние короната всъщност. Това са пак две такива сравнения, само че тази снимка, която е в ляво, тя е правена върху инфрачервен спектрозонален филм. И тук е обработката от нея, тук се виждат много по-финно тези далечни стримери. Това е една от снимките от Сокол по време на това затъмнение, която показва излъчването на Слънцето в вакуумния ултравиолет. Това е всъщност компонентата, която е нагрята до 1,5 милиона градуса от слънчевата корона. Това е вътрешната корона всъщност. И отново да се върнем на нашата наблюдателна експедиция. Това е един по-близък поглед върху уредите и какво става в момента. Както виждате, никой не обръща внимание на фотографа, всеки върши нещо, защото времето е много ограничено. Това е транспорта в Турция. Това са местните астрономи. Това са мъжете в черно по турски. Това е някакъв римски амфитеатър, който безделниците ходаха да го гледат преди затъмнението. Разбира се, защото след това нямаше как да стане. Тук бяхме на брега на морето и една страхотна дега се снимали. Това са
ананасите в Турция. Този с черно е нашия космонавт. Така му викам, защото завърши магистратурата по космически изследвания. В момента е наблюдател в Националната обсерватория в Рожен. Митко космонавта. Това са нашите логове. Така, отново се връщаме на наблюдателната площадка. Това нещо, което виждате, е една антена на Старозагорци, която е за измерване на разни атмосферни явления по време на затъмнението. Тук се виждат разни други персонажи от нашата експедиция на преден план. Този бараба тук с дългата коса е един докторант в момента в Англия някъде, Тито. Много як пич, завърши астрономия, АНГ всъщност. Това е най-стария ми кръжочник, който познавам. Това е един пенсиониран доцент от химическия факултет. Между другото, малко така странно звучи, че от химическия факултет, но всъщност астрономите са едни от най-големите цели на спектроскопията. И той е преподавал атомна спектроскопия всъщност. Също така, той е много интересен образ. Значи той е единственият човек, който е наблюдавал две пълни слънчеви затъмнения от България. Като първото е било през 1961 година, където всички ние не сме били родени още. И го е наблюдавал, бил е кръжочник тогава в нашия кръжок. И го е наблюдавал от кулата на химическия факултет, която колкото пъти я видя, се завиждам, че не мога да се покатера там да си направим наблюдения. А между другото, тогава е било много интересно, че всъщност само той успял да наблюдава това затъмнение от Земята. Причината е, че всички астрономи са се били скупчили в така наречената астрономическа обсерватория в парка от Борисовата градина, откъдето може да се прави всичко друго, само не и наблюдения. И тогава върху нея се е чучнал един локален облак и реално нищо не са видели оттам. А от кулата на химическия факултет, която е на не повече от 1 км разстояние по права линия, всъщност то е направо страхотно наблюдение. Това са един куп любители с техните телескопи. Това са момчетата са от Звездно общество. Много здрави пичове, между другото. Това е доктор Филип Фратов, който чувърка. Това е Краси с неговия телескоп. Тук има няколко негови снимки, които ще видите. Той не е от кръжока, но просто те се приобщиха към нашата експедиция. Така. Това е доктор Филип Фратев и това е неговия телескоп, с който са намерени поне 40 нови астероида по собствени наблюдения. Както виждате, същата снимка. Това са новините на TV7, където пише нашинци откриха 7 нови астероида. Тук с този телескоп имаше голям етап, като минавахме през турската граница. Той много се притесняваше и вика, да не трябва ли да декларираме телескопа. И митничара каза, какъв е този телескоп, ама той да не е втора употреба. Абе, я ми се махи от главата. Така възприемат така апаратура митничарите. А сега чисто и просто това му е водача с камерата, един по-малък телескоп, който по някаква причина го е монтирал с инструментално тиксо. Но така или иначе е свършил добра работа. Както се вижда, да. Така, ето го тук е въпросния най-голям кръжочник. Това е Тито, който запа с едни очила. Този пич е един образ от първи курс, който направи невероятни наблюдения. За което ще стане по-късно. Това е космонавтър, който реши, че ще наблюдава през слънчеви очила затъмнението по някаква причина.
Това е също един голям образ. Той е химик по образование, професионален фотограф, който подхожда така с любов към неговия уред. Това е един телескоп, който е изработен в факултета. Но всъщност много висококачествен. Това явление всъщност полумесеци, които това са слънчеви сърчета, които се прожектират през листата на дърветата. Това нещо се наблюдава в частична фаза на слънчевото затъмнение, като това явление, както в първите фотоапарати, чували сте сигурно за камера обскура, първите фотоапарати са представлявали една картонна кутия с една малка дупчица. Но всъщност изображението се формира през малката дупчица. Когато процепът е много тесен, изображението изглежда на фокус. Всъщност това нещо се наблюдава тук повсеместно. Това е една снимка на диамантен пръстен, малко по-различна от тази, която видяхме миналия път. Тук се вижда един лъч много интересен, който за сега няма обяснение. Горе виждате един надпис, значи Кръжока участва всяка година в няколко конференции, както национални, така и международни. Това нещо беше представено на една много така, да го кажа, много авторитетна международна школа, която се провежда на всеки две години и се организира от двама професори от магистерската програма по космически изследвания, за което ще стане малко по-късно. Снимката е правена през 1999 година, но ние, както ви споменах миналия път, решихме да прегледаме архива от затъмненията, който целият е при нас. И видяхме няколко интересни снимки и ги обработихме. Тази обработка я направи Алберт и така направихме една презентация за въпросната международна школа. След като Алберт сметна едно поне такива десетина интересни обработки, включихме. Решихме да видим и по-стари обработки, правени от Кръжока, и набутахме още няколко. След малко ще видите резултата. Това е всъщност оригиналната снимка, от която е направена тази обработка. Тук даже някои неща се виждат и той е лъч. Това е друга снимка, правена с телескоп вече, от същото затъмнение, от 1999 година. За съжаление, човекът, който е снимал, един също така дългогодишен кръжочник в нашия кръжок и починал вече. Но неговите снимки с цялата документация са в наше разпореждане. Това е един много интересен диамантен пръстен. Снимката е правена върху инфрачервен спектрозонален филм. Това нещо всъщност е диамантеният пръстен, което тук по-добре се вижда след RGB фотометрията, но тук се виждат и протуберанси и други особености на слънчевата корона, което е нещо много необичайно. Някой да успее да ги снима едновременно. Това е обработка на една друга негова снимка. Това е правено с един малък телескоп, който той самия изработил, който вече е собственост на Кръжока, в смисъл неговите наследници ми го подариха. Но този телескоп е много удобен за наблюдение от всякаква точка. Той е много лек и дава много висококачествени изображения. Това е друга снимка на диамантен пръстен, обаче на нея се виждат такива детайли на слънчевата корона, които не се виждат в нормалните снимки, които са направени по време на това затъмнение. Това е въпросната снимка, от която е получена обработката. Това е една снимка на протуберанси от същото затъмнение от 1999 година.
Злите езици говорят, че тя е правена от Камен Козарев, който тогава е бил ученик от Хасково или от Димитровград, от обсерваторията. В момента е докторант в Харвард, мисля, ако не е по-здок даже. Въпросния агент. И тук се виждат много интересни слънчеви протуберанси. Между другото, тук ще отворя една скоба, като бях малък, много обичах да разглеждам енциклопедии. Сигурно съм бил някъде на 6 години. Имах някаква много стара изтъркана енциклопедия, Яна Маща ми, Яна дядо ми, която беше руска и се казваше детска нещо си енциклопедия и в нея имаше подобна снимка. И един ден отивам при брат ми, който е много по-голям от мен и му казвам: бате, да знаеш, напоследък съм станал голям енциклопедист. И той почва да ме руга: а, идиот такъв, ти знаеш ли какво е това енциклопедист? И аз горе му отговарям: да, такъв, който разглежда картинки в енциклопедия. Той вика: не бе, идиот, това е човека, който пише енциклопедиите. И аз тогава се засрамих много, но от тогава ми се е видяло, че протуберансите са нещо изключително интересно. Така. Това е една снимка на затъмнението, направено от Сокол по същото време. Това е на 304 ангстрома снимката. И тук Алберт взе, че ги наложи двете. Това е композит от двете предишни снимки. И тук се виждат някои детайли в протуберансите и короната, които не се виждат на снимката от Соко. Сега ето така ви изглежда наблюдателната площадка по време на пълно слънчево затъмнение. Това в интерес на истината е преди самото затъмнение, даже не самото затъмнение. Но по време на затъмнението човек има усещане, че е нощ. Реално, за да видиш нещо, трябва да се светиш с фенерче. Така, това е една друга интересна снимка. Това е снимка, правена на инфрачервен спектрозонален филм. Това е праховата корона на Слънцето. Заснето от Диана Стойкова. Това е RGB фотометрия на същата снимка. Снимката изглежда много необичайно, имайки предвид това, което е снимано по същия начин, със същия уред, със същия филм, от същия човек даже, предишното затъмнение, за което ви разправих миналия път. Тук праховата корона изглежда като пъпеш. Между другото, сега ще отворя една схема и ще ви обясня какво е праховата корона. Това всъщност представлява междупланетен прах, който стига чак до Земята и въобще до пределите на Слънчевата система. Вижда се от Земята извън слънчево затъмнение и се нарича зодиакално светене, но се вижда само от екваториалните части на Земята. Той изглежда като една, е така, един конус, светеща светлина след залез на Слънце. Но трябва да е много тъмно небето, за да се види. Значи Слънцето, когато падне под хоризонта, ето тук се вижда, е така, една фумия е реално от светеща светлина. Това е зодиакалното светене или праховата корона на Слънцето. Това е една RGB обработка на Алберт от предишното слънчево затъмнение, праховата корона от предишното слънчево затъмнение. Както виждате, тук тя е центросиметрична, има формата на топка, каквато би следвало да се очаква. И тук виждате реално електронната корона или белата корона на Слънцето, така каквато е видяна от всички, от Земята. За разлика от този път, когато тук формата е нещо съвсем различно. Отново се вижда стримерите на бялата корона, които пробиват този прах. Но съвсем неочаквано. Значи до този момент никой не е предполагал, че праховата корона може да си мени формата. Всички са смятали, че това е просто една топка прах около Слънцето и всъщност Слънцето се намира вътре.
Здрасти, заповядайте. Ето ви тук юнаците, както ви казват, видните наблюдатели от кръжока. Следващия път ще видите какви интересни работи са снимали и наблюдавали. И така, значи по време на това слънчево затъмнение получим този шокиращ резултат. Това е една снимка, която е правена от затъмнението 99-та, правена от доцент Венцислав Русанов, който ще води на някои от вас курса по атомна физика, който е участвал в наблюдателния екип на кръжока. Тази снимка е направена от един пич от първи курс от кръжока, която е направена по същия начин всъщност. Само че тук това е черно-бяла снимка и това е цветна карта на плътността на изображението, както и тази. Само че тук са използвани различни цветни кодове, но като цяло се вижда, че формата на короната е някаква подобна. Е, това е момчето, което направи тази снимка. Сашко, от първи курс, физически факултет от кръжока. Това е едно нещо, за което е дадена Нобеловата награда по физика на Джон Матер, на който съвсем като страничен резултат се вижда праховата корона. Това са инфрачервени наблюдения на тези дължини на вълните на всъщност на Вселената. Това, което виждате тук като една равнина, това е нашата галактика. А това, което изглежда като една такава засукана буква Z, всъщност това е праховата корона на Земята. На Слънцето, прощавайте. Сега, този спътник, който това е спътника Кобе, между другото, здрасти, заповядайте. Спътника Кобе е правил такива обороти около Земята, като един оборот е трябва един ден. И всъщност една лента от това изображение е снимана при едно завъртане. Сега това, което е интересно е, че от един ден до следващия ден реално има голяма разлика в плътностите на праховата корона. И този наблюдателен резултат показва абсолютно еднозначно, че дебелината на праховата корона или на междупланетния прах се мени от ден до ден. А не само от слънчево затъмнение до слънчево затъмнение, както е резултата от нашите наблюдения. Така, продължаваме сега с затъмнението. Натварили сме всичката апаратура на рейса и пътуваме, както виждате, народен безкрайно щастлив. Отново космоната Митко, по хилен души. Ето го, същия тук. Сервея с турското знаме. Между другото, в базови лагер ме накараха да сложим турското знаме и българското знаме, защото сме на турска територия. Така че по тая причина това е един от нашите кръжочници, който беше издивял много и се правеше на как се казва, ти абсолвент, да. С някаква гума на такова стереопор, да не го знам. Това беше един прекрасен залез, с който бяхме наградени за успехите на затъмнението, много красиво беше. Това е народът така в рейса. Някои са много уморени и хъркат, други са безкрайно щастливи. Да, това е Тито, който е на задната седалка, също е гипсиран доста здраво. Това са нашите богове. Снимката е правена в град Пергамен, както аз му виках. Това е Пергамон всъщност. Това е града, който е имал патент за пергамента и само той имал право да го произвежда в цял свят и по тази причина е станал много богат. Това са руините му. Абе, Цезаре да ти е мартиницата. И коментара към тази снимка. Един от нашите се прави тук на Цезар. Така. Това е пак едно сравнение на тези снимки с далечната корона. Малко обработки.
Тук нещо, кой знае какво много няма, просто снимки и обработки. А, това е нещо много интересно. Значи, като подготвях презентацията за Международната школа в Китен, ми се стори, че имам доста малко наблюдателен материал, защото там докладите са по един час на нещо такова много страшно. И взех да събирам от кола и от възли всичките необработки и най-накрая стигна до миналогодишното астрошоу и намерих тази снимка. Всъщност, после като се замислих, аз съм не смятал и то преди примерно година и половина, но абсолютно бях забрал за нея. Само, че тук има една особеност. Значи, тук виждате нещо като бримка, което не се вижда даже на снимките от космоса. И това ми направи впечатление, реших да ги сравна. Ето го резултата. Действително се оказва, че на снимките от широкоъгълния коронограф Ласко въобще не се вижда тази структура. Както и някои други. Вижте, тук има едно като фония такова, което са... Това са всъщност над отворите на дипола на магнитното поле, които са на полюсите на Слънцето. Реално това е единия полюс на Слънцето, това е другия. То изглежда килнато, понеже Земята е наклонена на 22 градуса и половина спрямо еклиптиката. Това е причината да изглежда по такъв ъгъл оста на Слънцето. Това всъщност е оста на Слънцето. Това е много интересен резултат. И тук се замислихме за причината. Причината е, че коронографа на Ласко е чувствителен към светлина само от 500 нанометра нагоре до 1000. Тоест той не вижда синята област, която хората я виждат, включително и този филм, с който е снимана предишната снимка. Значи тези структури, които не се виждат от космоса, очевидно са излъчване между 400 и 500 нанометра. Това е една снимка, която всъщност не е една снимка. Това е композит от 98 цифрови снимки, не 98 снимки, 63 от които са цифрови и 35 са върху филм. Това е правено от едни чехи. И тук виждате въпросната структура, която е над полюсите, само че тук е коригиран ъгъл. Защото това е, за да успеят да ги стакват всичките тези изображения, е трябвало всичките да ги ориентират север нагоре и от надолу, нали? По този начин да направим тази снимка. Така че всъщност тук се вижда, че тези отвори, които са над полюсите на нашата снимка, ето тук, тези неща са абсолютно реални. Само че на тази снимка също не се вижда тази бримка. Чисто и просто ние сме използвали RGB фотометрия, която дава неща, които не могат да се регистрират даже при такива композитни снимки. Това е на същото затъмнение. Сега, тук сме сравнили част от тази снимка всъщност и другото изображение от коронографа Ласко C2. Виждате, че тук на нашата снимка се виждат детайли, които отиват далеч извън на това, което е регистрирано от този коронограф. И най-накрая, как изглеждаше нормално короната? Ето така изглеждаше. Това е една снимка на този любител Краси, който ви го показах. Това е бялата корона, така както се виждаше от Земята. Те са няколко серии от снимки с различни експозиции. Тук вече се вижда как границите на короната се губят в светимостта на небето. Така. След затъмнението получихме още една снимка. Тази снимка е снимана от High Altitude Astronomical Observatory. Това е единствената обсерватория в света, където може да се снима бяла корона извън слънчево затъмнение. Тя се намира на Хаваите на 4500 метра на морска височина. По тази причина там атмосферата е много тъмна, просто
Тя е много по-тънка, има много по-малко разсейване. И с помощта на коронограф, като закриете една съществена част от короната, може да се види бялата корона. За съжаление, точно този ден там е било облачно, така че нямат наблюдение, но това е от предишния ден и всъщност това не го пратиха като репер, защото тази корона не си променя конфигурацията толкова бързо. Така. Това е една инфрачервена снимка от това затъмнение. Това е една обработка, която Обърт направи. Също това нещо беше направено за школата в Китен. Тук се виждат много ясно тези далечни стримери. Да. Това са две снимки. Тази е снимката, която е направена от космоса, от Ласко C3, а това нещо е наслагване на нашата снимка, която тук се вижда единия край и тази от космоса. За сравнение, виждат се още взето едно и също нещо. Това е снимката на Джей Пасахов, наложена върху тази обработка на наша снимка и тук се виждат тези стримери, които излизат извън неговата. Така, това е самата школа в Китен. Това е професор Иван Желязков, който е един от организаторите и преподавател в магистратурата по космически изследвания. Това е един от най-големите авторитети в областта на физиката на Слънцето в света въобще, който беше основен лектор на школата. Казва се Крис Мораски от Полша, професор по слънчева физика. Колкото и парадоксално да звучи, след нашия доклад с тези обработки, които бяхме направили тук в Кръжока, той дойде при нас и каза: "Абе, вика, вашите наблюдения са amazing results", вика. И аз искам да работя с вас, може би да направим някакъв съвместен проект или нещо друго. Вика, дайте, ако имате нещо готово, публикувано, да видим, да четем, да мислим и така нататък. Което за аз просто се стъписах, защото първо човек от неговия ранг да предложи сътрудничество на някой е много голяма рядкост. Второ, това са неща, наблюденията са правени само единствено от Кръжока. И включително даже има някои от ученици, които са от това, което бяхме показали. Чисто и просто това, което сме направили, са едни сметки върху архивни материали, които обаче съдържат информация, която е нова. Така че това показва, че всеки един от вас, без много напън, може да се включи и да работи с такива хора. Също така той покани хората от Кръжока, ако искат да правят при него дипломни работи, дисертации, докторати и така нататък. Това е въпрос на професор Крис Моравски. Сега тази школа, за разлика от другите конференции, в които участваме, е свързана с много полезни и приятни преживявания. Школата се прави лятно време на морето. И това е един кадър, който е сниман от тазгодишната школа. Школата до обед са лекции, след обед е печене и понясване. И снимане, разбира се. Така. Сега тук стигнахме до една друга магистърска програма, която се води от нашия факултет, която е в областта на школата. Сега няколко не се е писал тук в списъка на хората, които получават информация за нашите сбирки. Може да ни остави координати.
Който си е писал миналия път, надявам се е получил имейл от нас, така че вече имаме някаква връзка. Та сега тази магистърска програма, тя е нова и е изключително интересна. Аз бих казал, че това е една от най-перспективните области за учене в момента. Ще ви кажа защо и каква е историята. Преди 3 години или колко ректора на Софийския университет отива в Сибир, в Сибирския аерокосмически университет. Какво е правил там и с кого не е ясно, но като се връща тук, казва, събира ръководството на физическия факултет, начало с декана, изправи ги до страната и казва, ние подписахме договор за сътрудничество с Сибирския аерокосмически университет, да правим съвместно с пътници и да обучаваме съвместно студенти. Искам в срок от 48 часа да ми докладвате какво ще направите, за да изпълним споразумението. Значи пълен шаш. Абсолютно с никого не се е консултирал, ректор е историк по образование. И така, факултетният съвет на физическия факултет се чуди какво да прави и решава да направи една магистърска програма по аерокосмическо инженерство, която е подобна на тази по безлични комуникации, която е най-така популярната и посещавана програма в физическия факултет. Но всъщност тази програма се оказа много добра, с много напълно направена за много малко време, но е изключително добра. И ще ви кажа защо е най-перспективната програма в момента. Текат преговорите за присъединяване на България към Европейската космическа агенция. Това е една мечта на всички астрономи и специалисти по космическите науки в продължение на последните 20 години. Но всъщност казаха ми, че от 20 години се правят опити да се присъединим в България към тази агенция. Какво е толкова перспективното? Значи Европейската космическа агенция, за разлика от американската НАСА, е индустриално ориентирана или комерциално ориентирана, да го кажем. Тя не разработва толкова научни програми, колкото разработва проекти за изработка на спътници, GPS системи, сателитни комуникации, всякакъв род сателитна телевизия и така нататък. Всичко това е свързано с много високотехнологична индустрия, която е изключително печеливша. Значи, оказва се, че в аерокосмическата индустрия възвръщаемостта на инвестициите е най-голяма въобще. Тя е 7 пъти. Тоест, ако вкараш $1 в един проект в тази област, получаваш 7. На изход и по тази причина това е изключително перспективно за фирмите. Също за обучение е много перспективно и за работа. Тъй като присъединяването към тази агенция ще ни отвори достъп до 17 000 работни места, които в момента българите няма как да участват и да кандидатстват там. При това това са високоплатени работни места за специалисти по физика, космически технологии, даже химия на материалите, инженерни дисциплини, програмиране и така нататък и така нататък. И по тази причина, освен това, няма такива кадри въобще. Не само в България, но оказва се, че в световен мащаб има голям глад за кадри в тази област. Даже миналата година тук беше шефът на един от най-големите европейски консорциуми в аерокосмическата индустрия. И като го питахме, ако има някой българин, който да е подготвен в тази област, ще го назначите ли, той каза веднага, такива кадри просто няма. И в тази връзка физическия факултет заедно с клъстера по аерокосмически технологии организира българското участие в едно международно студентско състезание по идеи за наносателити,
Магистърската програма е насочена към такъв тип изделия, главно малки сателити. И в интерес на истината, колкото отсудващо да е, български екип стигна до финалите на състезанието, в което участваха много страни с много голям опит. Това е едно много голямо постижение. Ето един такъв малък сателит, който лети в момента. В България има няколко проекта, които са за разработване на такива сателити, които върват в момента. Това е една от сбирките на хората, които се участваха в състезанието. Тук има и преподаватели, този от геолого-географския факултет, има хора от фирми и така нататък, не само студенти. И сега да кацаме на Земята. Както знаете, какво е това, което виждате. Някакви идеи? Не и такива, които са близки до Земята. Какво? Това познайте тогава какво е. Прав си. Топло, само че физически какво представлява. Използвано е за филмов декор на филм на National Geographic. Да. След малко ще го видите как е снимано. Тук въпрос е на два пласта. Каква е асоциацията, като гледате това нещо, като просто графично въздействие? Вече какво представлява физически друга тема? Слушам идеи. Асоциация. Признавайте се, значи всякакви... Тук има всякакви идиотски интерпретации, които съм чувал, така че нищо не мога да чуя. Някаква кула. Добре, други идеи? Аз съм сигурен, че други хора виждат други неща тук. Индиански тотем. Индиански тотем, добре. Съгласен съм. Друго? Не прилича на нещо дяло в калейдоскоп. Калейдоскоп. Добре. Други идеи? Мъглявина. Супер. Така. Значи сега ще ви кажа какво представлява това. Тази снимка представлява огледало на собствената ви душа. Тази причина всеки човек... Да, точно така. Всеки човек вижда в това нещо различни неща. Аз съм чувал най-различни версии, като може би най-откачената беше моторист или рокер. Което ми го каза една приятелка, която е рокерка и ми го показа, това е мотора му, това е рокерът тук с шлема си и така нататък. Официалната ното име на това нещо е Lord of the Rings. Което прилича на едно чудовище Мордор, или какво беше, което съществуваше там. Не, Балрог, да. Всъщност това представлява светене на калцит под вакуум при облъчване с ноп от електрони. Този феномен се нарича катодолуминесценция. Това е калцита, това са някакви глинисти минерали тук. Тази снимка, предишната, е много по-интересна, тъй като тя носи в себе си запис на измененията на околната среда. Това, което всички се интересуват от него, Global Change или глобалните изменения на климата в продължение на 2 милиона години. Значи това нещо всъщност представлява срез на един натечен калцит, който е расъл в една пещера в Южна Дакота. Цялото е 10 см дълго и тук слой по слой са се отлагали вътре нещата, които са разтворени във водата, която капва отгоре. И това реално представлява запис на вариациите, преди всичко на слънчевата активност или слънчевата радиация. Но в него също се записват други неща, като количеството валеж. Тъй като някои от тези много фини слоечета, които виждате, са годишни,
и скоростта на нарастване на слоя пропорционална на количеството вода, която пада в пещерата. И по изследване на един такъв натек, обаче от България, се оказа, че в един момент в продължение на 100 години средният валеж е бил 50 пъти днешния. Което единствената интерпретация е това да е свързано с потопа, който е описан в Библията. Въпросният материал може да се датира и той беше датиран и така беше свързано това събитие с рязкото покачване на нивото на водата в Черно море с 110 метра за няколко години. И това е въпросният екип на National Geographic, който снима филма тук в факултета. Това е Неди, това е режисьора на филма, това е Питър Ганди, който ще го видите след малко в самия филм. Но какво прави Неди тук и защо е толкова важен всъщност един момент? Неди трябваше да направи едни анимации, които ще видите след малко, за филма, и по тази причина този екип на National Geographic го чака половин час да се дотъркаля от някъде си. И всички питаха за аниматора. Сега ще видите някои от неговите опити за анимация. Това е Слънчевата система и тук пристига един астероид и ще падна върху Слънцето след малко. Само че Неди беше направил една грешка. Сам вие ще ми кажете каква е тя. Заради което се наложи се да си преработи анимацията, но за нещастие баща му почина междувременно и така и не успя да свърши тая работа. Това му е астероида. Каква е грешката? Гравитация. Не, сега ще го видим на следващата анимация по-близо и ще се сетите, предполагам. Така. Ето го, тук се задава астероида. Лети си, лети си, лети си и сега ще падне върху Слънцето. Да. Та, грешката. Опашката, която? Да. Астероида няма опашка, кометите имат опашка. Също така, втората грешка, която е по-фундаментална, че след като падне астероида върху Слънцето, няма да има такова изхвърляне на плюнки от Слънцето. И по тази причина, за съжаление, неговите анимации не влязаха във филма. Сега ще го видите филма, да. Това е началото на филма. Това е само една част от него. Филма е част от древното досие FX. Казва се The Great Flood, т.е. Великия потоп. И тук в началото се разправя всъщност този, който е главният герой, така да се казва във филма, Питър Ганди, е някакъв голям специалист по изследване на потопа. И той разбира, че има една версия, че потопа е станал в Черно море, мята се на самолет и идва в София да разследва случая на място. Това е кадър от София, съвсем небрежно, след което Питър Ганди сяда на един микробус и идва до пещерата да види къде е, откъде е взет образеца, който е изследван, както ви каза, за да бъде регистриран този ефект с този невероятен дъжд. За съжаление се оказа, че Питър Ганди има клаустрофобия, което беше големия проблем. Влизането, това е пещерата Духвата, за да се влезе, там трябва да влезеш през една такава дупка. Това беше единия проблем, беше клаустрофобията на Питър Ганди, който той е преживял, обаче оттам трябваше да мине професионалната камера на National Geographic, която е един такъв огромен съндък. За щастие всичко успя да стане. Това е пещерата. Тук се пълзи на много места, още на самия ход се пълзи всъщност, на четири крака.
Но така или иначе, според него беше интересно да се види откъде е взет образец. Ето това са тези въпросни образования, за които ви говорих, на течните отците. Малко от декорацията на пещерата. Ето го, влиза през вратата, през която влязахте преди малко. Тук пише физически факултет, да не се объркате. Това е въпросния образец, който изследвам. Това е анимацията, която за съжаление влезе на сблъсъка и тук се е направи с опашка, астероида в Слънцето. И тук се повишава нивото на слънчевата радиация, по този начин се го дали. Пъхнали се вътре няколко анимации от коронографа Ласко C3. Това са всъщност анимации, които са от отделни снимки. Правим, това е комета, която пада върху Слънцето и се изпарява всъщност. Не е астероид, макар че според мен е много трудно да се разграничи комета от астероид при такива наблюдения. Филма е дълъг, сега нямаме време да го гледаме. Това е една обработка, която е правена от едно момче от Кръжока. От оригиналните снимки, това е от Хъбъл телескопа. Изглежда доста впечатляващо. Това е една друга негова обработка. Вдясно е оригиналната снимка. Това е резултата от неговите сметки. Това е една малко смешна история. Това е последния пасаж на Венера. Ето това нещо. Който се виждаше рано сутринта. По принцип астрономите най-мразят да ги будат рано сутринта. И по тази причина, освен това, самото събитие не е нещо, кой знае какво. И решихме да не правим наблюдение, обаче аз все пак реших да опитам да го наблюдавам от Южния парк. И се заредих там в 5 часа, висях, замръзнах и така нататък. В един момент отиде да си купа чай. Беше абсолютно облачно. И в един момент, както държах чая, гледам, че облаците се разкъсаха и се видя това нещо. Фърлих чая, фанах фотоапарата, направих тази снимка. След което се оказа, че всъщност това е една от най-добрите снимки, правени в България на това, на този пасаж, както ще видите, това е агенция Фокус, където излезе същата снимка. Много неочаквано, въобще не съм подозирал, че се стигне от там. Така. Това е един страхотен телескоп на времето. Хапко, знаете каква е професията на човека, който го е построил? Уилям Хершел. Композитор, музикант. Това е бил най-големият телескоп на времето си. Снимката е собственост на Кралското астрономическо дружество и ни я бяха подарили при едно посещение. Това са тук някои от уредите, които са използвали на времето и са изложени сега пред тях. Това е директора на Кралското астрономическо дружество, а тук тези портрети, това са бившите президенти на дружеството. Това е една от най-реномираните астрономически организации, издава някои от най-престижните списания по астрономия. Това е нашето Слънце с няколко петънца, които се виждат тук. Това са слънчеви петна, не са дефекти по снимката. На залез. Такива неща може да си снимаме всеки ден, стига да е ясно времето. Ето тук, където освен снимки, по някой път се правят и купони, когато няма какво да се снима или облачно, както се вижда в момента. Това е терасата на сграда 2, на която се качиме, ако искате сега след приключване на шоуто. Това е една снимка, която е направена от там. Това е кометата Pan Stars. Снимка от терасата на факултета.
след което въпросната снимка се появи в скален телескоп. Както виждате, това е едно списание, което го четат почти всички професионалисти и любители астрономи по света, много популярно. Три дена по-късно отидахме да го снимаме извън София, понеже София, както знаете, е много неподходяща за снимане, особено на комети. Чисто и просто светимостта на небето е безумно висока и опашката на кометата не се вижда. И ние си мислехме, че ще направим много лесно страшни снимки, обаче тук комета, там комета, въобще не се видя кометата с просто око. Въпреки това успяхме да направим няколко снимки, много интересни, но с CCD камера, професионална, и то в инфрачервената област, видим и така и не успяхме да направим. Оказва се, че за 3 дена яркостта на кометата беше паднала с повече от 3 звездни величини. Тоест 3 порядък, 1000 пъти. Това е една много интересна снимка, това всъщност е монтаж от 2 снимки. Това са едни кончета, които ги беше подгонил едно кученце, както си изказа Милен, който направи монтажа. Действително, кученцата им светват, защото тази снимка с кончетата беше снимана от едно момиче, фотографка, която учи английска филология, но понеже е тъмно, светкавицата се е задействала и са светели очите на конете. Това е въпросната снимка, която беше получена с CCD камера. Това е мястото, откъдето всъщност правихме снимките, макар че тогава беше тъмно и не можахме да го видим, но това ни изглеждаше като някакъв замък. Това е един от най-интересните манастири в България, се оказва всъщност. Аз имам въпрос. Да. Ще спорим. Това да. С коя година беше? 2012 или 2013? 2013, да. Това е ли така? Банка, да, там дето ходихме после да правим снимки. Но всъщност за първ път попаднахме там във връзка с наблюденията на тази комета. Това е една от снимките. А, да, също това е пак свързано с една много смешна история. Бяхме се приготвили да тръгваме нататък късния следобед. И Филип Фратев ми вика, абе, нямаш ли някой инфрачервен филтър? И аз му реках, разбира се, имам. Нали ние ги правим? Да, наистина, ние ги правим инфрачервените филтри с боя за гащи, черна. Една технология, която някакъв път ще ви разправим. Това е снимано с един филтър, който ние сами сме си го правили. И той вика, ай, качи се да го вземеш, вика, защото мисля, че станат много интересни снимки. На мен не ми се катереше до петия етаж, но все пак се прежалих, за което се радвам все пак, защото просто нищо не се виждаше на видимите снимки. Това са някои снимки, направени с този филтър. Тук се вижда кометата страшно добре и се оказва всъщност, че тази структура, която се вижда, въобще не е някакъв дефект на снимката, а действително се е нещо, което е истинско. И тази снимка в последствие се оказва в скален телескоп. Тук има няколко варианта на обработката. Това е също нещо, между прочим, снимано от космоса. И тук виждате, че действително с опашката на кометата има една такава структура, която е на едни ивици, както нашите наблюдения. Тук са сравнени 4 различни обработки. По принцип, като правите наблюдение с CCD камера, никога не правите една снимка, а правите примерно 100 снимки и след това се стакват. Това нещо се прави, защото цифровите снимки имат страшен шум, ако са с много дълга експозиция. И при стакването, всъщност шумът вместо да се сумира, както става при дългата експозиция, се вади. По тази причина това нещо се използва много широко в астрономията. Това са различни стакове реално.
Това е кадър от школата на Кръжока Астрошкола в Юндола, която правихме миналата година. Това е големия телескоп на Фратев и това е Любо Брегазов, стар кръжочник. Но за това ще ви разправя по-подробно следващия път участниците в школата, понеже аз бях много малко време там. Това е една снимка на Андромеда, която е правена от Кръжока. Това е същото нещо, всъщност черно-бяла е снимката, другата е само отсветена. И това са хората, които са участвали в снимките. Горната тумба са от нашия Кръжок. Също професор Джейк Пасахов, за който спомена Хао в Чили. Това е снимка на Джон Бъкър Пил, една американка. Питър Хигли, той от Royal Astronomical Society. И тук са юнаците, които правят цифровата обработка. И така, като се замислиш, ти достигаш още един път и още един път до идеята, че Кръжока ни дава възможност да направим заедно чудесни неща, за които дори не сме си представили, че могат да бъдат осъществени. Благодаря ви за вниманието. Ако имате някакви въпроси, питайте докато е време. Ако нямате, който иска се качва нагоре на терасата и ще видим какво могат да видим. Следващата сбирка на Кръжока ще бъде в четвъртък. Четвъртък се пада 23-ти и на нея ще говорят много хора, няма да говоря аз въобще, си траям. И всъщност ще чуете наблюдателите, които от Кръжока са правили наблюдение през миналата година, да видите какви интересни неща са успели да видят и да снимат. Така, някой нещо ги пита, нещо ясно, нещо неясно. Еми да се насочваме към терасата.